Здравейте хора, в това видео ще играме една много популярна игра на име Clash Royale. Преди хора съм имал профил с около 5000 купи, но за съжаление ми се изстрела играта. И сега си я бях инсталирал при няколко 2-3 седмици и започнах да игра пак. Ето ми го дека, пишете ми ако искате някой друг да игра пром, това са ми картите. И съм на арена 4, може да ми пишете. Така. И мисля, че без да се бавим, направо да започнем към първата игра. Да напомням, че 1235 купи съм, за което е ужасно. В момента игра срещу Примал Пауло, който е 6 лева като мене. Не мисля, че съпротивата ще му бъде толкова лесна. Затова... печата. Печата нещо тук много се заигра. Тук печата много добре. Не, това... хора, тук според вас по най-добрия начин ли ще защитих? Защото не знам. Не беше особено най-добрия начин за защита. Пак важното е път, че се защитих. Сега, дали съм се най-добрия начин. Няма абсолютно никакво значение. Така че да. Окей. И мини-пеките убихме много добре от моя страна. Така в момента ще пусна барберани на Уизърта. Убихме го Уизърта. Сега тръгваме с една мини-пека. То мини-пеката ми е главната атака в този дек, който си го бях направил съвсем скоро, защото на този дек е най-добра. Не знам защо. Доста поредни победи бях направил с този дек и просто реших да си го запаза. Може би едната карта, която искам да променя, ще бъде Гоблин Худ. Защото всички други карти са ми окей според мене. Нямам някакви толкова огромни победи. Тогава питахте, може би тук чак ме питате, защо не си пуснах Fireball? И не си го пуснах по една причина. Защото буквално нямаше смисъл. Повече да бях изчакал и да вземам елексир, отколкото да си го пусна този Fireball и после. Окей, бро, взех му колата. Може сега ако му тръгна за най-добрата стратегия, просто как взете такова, просто да тръгвате за другата. Ето как видите, аз го тръгнах и му набих перфектен демидж. Охо, тук брото много се изложи. Тук брото се изложи ужасно много. Сега пускаме една мини-пек. Мини-пеката не беше добра мини-пек, за което наистина се изнявам. Това е нищо. Важното е... тук печата. Не знам какво искаше да направи, ама не му се получи. Защото определено. Пускам един Wizard. Печата тук не знам какво. Какво направи за бола. Би си прекалено много елексир за някаква. И да спирам ли това? Айде ще го спра. Искам да вземам какъвто и да грамаден демидж. Може би не е най-доброто защитаване. Но по кой съм аз да съдя? Добре, мини-пеката ще умре, но важното е неговата мини-пека да умре. И както виждате хора, само да видите, че го промених. То Примал Пауло е вече много силен и се надявам следващия път да даде малко по-трудни опоненти. Виждате, че съм почти арена. Почти съм арена в другата, не знам. И тези мегабоксове са много смазани, защото се падат някакви букуци постоянно. Добре. Хора, и това беше от видеото. Искам да направя само една игра, да видите как горе-долу игра и може би пишете дали искате да продължаваме още една поредица на Clash Royale. И ако искате, естествено, може да се абонирате за канала, казва се FNAF, знам, ще има още много интересни видеа, ще има факти за Brawl Stars, които може би не сте знаели. И да, и от мен, чао!